Добро утро! Темата за тази сутрин е решаване на патови ситуации. Какво означава това? Това означава ситуации, рано или късно е въпрос на време да попаднете в ситуация, в която ви се струва, че нямате полезен ход. Тоест, вие не можете да мръднете хората около вас. Тоест, поставен сте в патова ситуация, в която не виждате коя е следващата стъпка. И обикновено това, което каня хората да направят, когато има такова усещане, че са в патова ситуация, на първо място да си вземат почивка или пак да се фокусират върху това, доколко са ресурсни да решават тази патова ситуация. Ако са на ръба на изтощението, забравете за решаване на патови ситуации, които изискват всъщност енергия, внимание и концентрация. Значи първото нещо е, ако имате патова ситуация, преспете, оставете я или разходете се или каквото и да е. Основното нещо е първо да, тогава, когато имате да взимате важно решение, да определите всъщност дали сте в ресурсно състояние. И второто нещо, което е много важно и което е като някаква голяма тема за цялата 2018 година за много клиенти, е симплифициране, опростяване на нещата. Ако се замислите, в случаите, когато не виждате възможности, една от основните причини може да бъде, че всъщност има много интереси, много замесени лица, много процеси, много какво ли не. И всъщност, ако по някакъв начин цялата информация попадете в състояние на анализ с парализис, ако по някакъв начин може да опростите ситуацията до нещо семпо, тогава всъщност може да ви се отвори хоризонт, може да ви се появи решението пред вас и да направите стъпка напред, т.е. да излезете от патовата ситуация. Т.е. на първо място вашето собствено ресурсно състояние, на второ място симплифициране. И това в много клиенти дори е целеположено за цялата година да бъде като едно от нещата, когато хората не знаят какво да правят, симплифицират или упростяват нещата. Как обаче може това нещо да го направите практически? И един от моите любими инструменти за симплифициране на нещата включва две неща. На първо място, връщане към ценностите. Тоест, какво не е важно в момента, ако да речем в момента сте в патова ситуация, в която всъщност тук ми идват безброй конкретни примери на ум, но ще се опитам да не влизам в тях, а по-скоро да ви дам конкретните инструменти, а пък в дискусиите под видеото да видим или в лични съобщения да адресираме нещата едно по едно. Но най-общо връщане към ценностите. Една от ценностите, ако вие всъщност на кое давате приоритет? Дали давате приоритет на скоростта, т.е. че бързо отговаряте на нуждите на клиентите или бързо реагирате, или давате приоритет на качеството, високо качество за извършване. И както може да се досетите, тези две ценности всъщност си противоречат. Тогава, когато нещо бъде изпипвано до най-малкия детайл, това обикновено е функция на по-голям, да му се отдели повече време. Тоест, на първо място, връщане към ценностите.